Спомени от книга "Квантовият войн" на Джон К. Хол. За тъмната сянка. Тъмната сянка съдържа онези части от нас, които често са разрушителни и обикновено ни дърпат назад или ни създават проблеми. Всичко несъзнавано буквално споделя с нас живота ни и трябва да бъде проучено и разбрано. Ето защо работата с сянката е толкова важна. Именно подсъзнателните ни вярвания често ни карат да затъваме в различни проблемни сфери на живота си. Тъмната сянка съдържа скрити модели, които поглъщат огромни количества енергия и ни карат да се чувстваме изтощени, тревожни, безсилни и оставени на милостта на сили, които не разбираме. Често действаме по начин, който ни се струва ирационален и непродуктивен. Ние не виждаме своите тъмни вярвания, защото са несъзнателни, но със сигурност виждаме и изпитваме ефектите им в живота си. Юнг казва: всеки носи сянка. Тя представлява несъзнавано препятствие, осуетява най-добрите ни намерения. Веднъж един юнгиански психолог ми каза: ако не владеем своята сянка, тя владее нас. Моделите са скрити отпечатъци в подсъзнанието. Повечето хора имат модели в живота си, които отхвърлят логиката. И колкото и да се опитваме да ги променим, те като че ли имат собствена сила, която надделява на най-добрите ни намерения. Постигаме успех в някои области, но в други не успяваме каквото и да правим. Защо? В повечето случаи причината е в това, че поддържаме подсъзнателни вярвания, които подкопават и най-добрите ни намерения и желания. Трябва да разберем един важен факт от квантовата реалност. Когато желанията ни са в конфликт с подсъзнателните ни вярвания, подсъзнателните вярвания винаги ще доминират. Ето защо дори най-важните ни цели често не се проявяват. Желаното е осуетявано от някакво вярване на подсъзнателно ниво. По отношение на енергията, нашите вярвания са по-мощни от желанията ни. Ето защо в предна глава наблегнах върху важността да се установят основни вярвания. Подсъзнателните вярвания постоянно влияят върху живота ни, без значение дали ги осъзнаваме. Макар че често не съзнаваме или не разбираме подсъзнателните си вярвания, ние можем да разпознаем нефункционалните модели в живота си и да предположим какво е останало в сянка. Несъзнаваните модели се проявяват рутинно, което ни позволява да ги регистрираме чрез личностна археология. Нека споделя с вас един мой предишен модел, който бе част от тъмната ми сянка повече от 20 години. В началото на живота ми като възрастен имах модел за прекъсване на връзките. Беше много странно, защото не си тръгвах, когато имаше проблеми, а когато всичко вървеше добре. Случваше се отново и отново. Един ден, в средата на 40-те ми години, докато правех упражнение за холотропно дишане, подсъзнанието ми разкри нещо стряскащо. В ума ми изникна, сякаш от никъде, от подсъзнанието, мисълта: мама не ме напусна, защото не бях достатъчно добър. Каква странна мисъл, казах си, тя изобщо не ме е напускала. А сега малко допълнителна информация. Когато бях на 13, мама се удави.
Бях много травматизиран, както може да си представите, но се справих някак със случилото се и то като че ли нямаше трайни последици за мен. Израснах уверен, успешен, уравновесен човек, който се радваше на живота и все пак имах странен модел относно връзките. Сега, на повече от 40 години, най-после проумях. Подсъзнанието ми бе интерпретирало погрешно отдаването на майка ми като напускане, което символично е вярно и бе заключило неправилно, че ме е напуснала, защото не съм бил достатъчно добър. И тук идва нещо много интересно. Подсъзнанието, в желанието си да ме защити, бе решило, че е опасно да обичам жена, затова ме предпазваше да не бъда наранен отново и ме караше да прекъсвам връзките си, когато станат твърде интимни. Забележете, че казвам, че подсъзнанието ми бе взело това решение, защото не съзнавах нищо подобно до този момент. Внезапно, причината за неуспешните ми връзки стана кристално ясна. Щом осъзнах какво е направило подсъзнанието ми, то вече не тънеше в сянка. Вярването все още съществува, но вече знам, че е там и съм способен да работя с него. Сега, когато вече познавах това вярване от тъмната сянка, то нямаше несъзнаван контрол над мен. Все още имаше сила и трябваше да бъде променено, но това бе лесната част. Веднага започнах препрограмиране на нов набор вярвания относно връзките и жената, която исках да привлека. Не се съмнявах, че ще привлека много специален човек. Връзката ми с мрежата вече бе добре установена и желанието ми беше съвсем ясно. Единственият въпрос бе, коя ще бъде тя. Започнах програмиране за жена, която щеше да притежава трите най-важни качества, които според мен трябваше да притежава моята бъдеща партньорка. И аз ги наричам трите С. Започнах да си представям жена, която е умна, секси и духовна. Почти 6 месеца по-късно срещнах най-невероятната жена, която беше умна, секси и духовна. Но тя притежаваше много повече от това. Имаше още 2 съта. Тя бе изискана, какъв бонус, а последното са ме разсмя. Казваше се Силвия. Като знаете как работи подсъзнанието, можете да си представите колко забавен ми се видя фактът, че дори името й започва с С. Но подсъзнанието функционира така. То се фокусира върху Съто, защото и аз се бях фокусирал върху него. И ми достави дори 2 допълнителни. Разбира се, този път нямах намерение да прекъсвам връзката, защото старото, сенчесто вярване, че връзките са несигурни и опасни, бе заменено с ново и сега, близо 20 години по-късно, ние сме щастливо женени и аз съм влюбен в нея повече отколкото в деня на сватбата ни. Ако не бях установил и поправил тъмния модел, това нямаше да се случи. Наскоро разговарях с жена, която искаше да участва в 5-дневната програма по пробуждане. Тя ми разказа една история, която отново показва колко е важно да даваме на подсъзнанието и ясни инструкции. Жената беше инженер и искаше да получи много пари. Затова дала на подсъзнанието си следното утвърждаване: ще правя много пари. И превърнала това във всекидневна мантра.
Повтаряла го в продължение на 4 месеца. След тези 4 месеца, като че ли нямало резултат. Всъщност тя изгубила работата си, преди да намери нова. Но именно естеството на новата й работа отразявало съвършено утвърждаването, макар и не по планирания начин. Тя работела вече за правителството и отговаряла за контрола върху отпечатването на националната валута. Буквално правеше много пари. Не това очаквах, смееше се тя, но това отново демонстрира начина, по който работи подсъзнанието. Вече разбираме огромната сила, която едно вярване в нашето подсъзнание притежава. Разбираме и колко е важно да се погрижим само най-добрите и най-укрепващи вярвания да имат достъп до тази машина за сбъдване.